гората стара северна, елхичка се роди, зелена и наперена, през зимата дори. Приспиваше я бурята, елхичкена нина, снегът с юрганче пухкаво я топлеше в съня. И дълго ушко сивиче под нея си игра, и даже вълк притичваше край стройната елха. А тя бе толкова скичеста, че точно нея взе брадав старик с женичката,